Славият на Бесарабия, дядови, бащини и мамини песни, песни на пеещото село Чишия, песни на прародината България, пее Иван Минковски, по села и градове на много държави. Нашият български боян реди исторически събития и традиции, обединява народите с хороводните песни, повдига българското самочувствие. Масите народ признават Иван Минковски за народен певец на Бесарабия. Та той е един от тях. Дом с градина и лозе, чието чаровно, вдъхновяващо божествено питие Иван възпява чрез песните. Музикалната наследственост на Минковски идва от столетията, през които са звучали песни и свирни и пренесени чрез паметта на дедите. Споменът на Иван започва от дядото. Много весел човек бил, защото, както ми говореше и баща ми, и майка ми, и други стари хора, старите музиканти на село, казват, че както дядо Васил свиреше на кимения, нямаше такъв някой. Той си кара лъка и издълго, а музиката му върви. Не ga прекъсва. Значи ти, наверно, от пелените още започваш да пееш. Вероятно те, защото аз си помня малък, моите какиници са на 10-12 години по-големи от мене, още ме нося на ръце, много отдавна спомня, каза баща ми, не може да помниш такива работи. Почва ми ги разказвам, какви са. Казва, точно и така ми, защо ги помниш, как ги помниш. Ти ме носят, аз им пея песни. Когато запее на сцената първо, то ми влезе от първите акорди на съпровод, да кажем, тръгнали. Аз съм целият там вече в музиката, в текста и не виждам, както е, всеки артист, аз не знам да кажем как други тук, но аз виждам залата, ама не я виждам. Аз съм целият там, дето си, в своето вече. Тоест ти живееш с песента? Само така, само с песента и с текста. Понякога и сълзи ми тичат, и всякакво е било. Много скитах по света, много мъки съм видял, но очите твои още ме закарат и проклинах дните си, и изпих парите си, молех се и учех се, как да те забравя. За да помни народа, да си знае обичаите, да си знаят своето родното българство. Това е основата на, да кажем, на моите песни сега. Народната песен, аз считам, че тя е един такъв носител на българското. И нашите български дружества, които вършат българското, тая е нашата история сега на възраждането на българското, се подкрепя, много се подкрепя с народната песен. И аз чувствам, че имам си, както изпълнен дълг ли, как да го кажем така, пред народа. Иван си е взел за жена също пеещо момиче. Мария е пяла в чишийския хор заедно с Иван. Снимките подсказват, че той е още танцор. Някога и танцувал в ансамбъла и пеял и свирал, преподавал музика на по-младите от него. С Маша се пеели дуети, а после и 4 деца запели. Песната това не е живота на двамината, защото без нея Ваня же се иди от портите
има и пее. Аз го срещам с усмивка, защото той е весел сявган. Готвиме, пееме. Понякога Руме, чуваме пееш там. Се закичи, викам, спомни си младите години, попеете на мен, тогава ще пея. Но надеждата за продължителка на пеещия род на сцената е внучката. Уча внучката да пее някои песни български. Бабушка, спой мне песни. Аз казвам, ако ми каже по-български да изпее песня, тя, бабо, изпее ми песня. Пеенето с партньори замества непостигнатата сценичност, театралност на певеца, към която навярно се е стремял. Яне, любиш ли ме? Момиче, ти си limbrana riba. Не стой срещу мене, изгорях за тебе. Не те искам ни на мене, ни сребро, ни злато, нито дъжди, ни ледени ночи за волати. Любимата ти си е, нито го владея, там не трябва нищо друго, само да се пее. Нито има трудни сили, нито го владея, там не трябва нищо друго, само да се пее. Иван Минковски е заслужил всички получени награди от селото, района, областта, асоциацията на българите Крим, България. Но най-големия гранд-при получи през есента с още 3 награди за участие в фестивала Капитан Петко Войвода, връчени лично от председателя на Тракийския съюз господин Карамитрев. Пее сторека къга на цялата година, а за работа горката 5 пари ни дава. Мина лято, мина есен, зимата на